Сега няма го пускам тракшена на, на взривяване. Иска трета, нали? Бива работа, Ваню. Искам много да мърчи. Специално за мъивчето. Мъивчето. Сега снимаш ли? Айди ти пивай! Ааа, подхвана! Снимаш ли? Виж как... Браво, бе! Виж, като се разработи, вече има тракшън. Като се разработи, сега има тракшън, нали? Имаш ли, бе? Да. Дай да пробвам тази пиайка. Мъйв, поздрави с Како Тодоро, да знаеш. Евро 5. Ти пиайката. Бая си парзаля това чудо, бе. Бая парзаля. Не, бе, оне път без гума съм качал, бе. Искал трета. Много е късно.